Здравейте, гледате новините на канал 3 във вторник, 26 май. Аз съм Яна Мойсеева. Продължава положителната тенденция броят на излекуваните от коронавирус у нас да е по-голям от новозаболелите. 10 са новите случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие. 130 са починалите българи, излекуваните са 880. Общо положителните проби до момента в страната са 2443. В болница са приети 4 от общо 10 новозаразени. Положителна проба са дали и 2 деца. За последното денонощие няма починали. Няма и заразени сред медиците на първа линия. Най-младият установен е на 2 месеца, а най-възрастният сред положителните е на 95 години. Излекуваните са 880 като обща бройка или новите за 25 май са 18. Продължава тенденцията броят на излекуваните да надвишава този на новодоказаните случаи. Активните области в страната са 4, но дори и там картината продължава да се подобрява. Оперативният щаб определи COVID-кризата като огромно изпитание и безпрецедентен стрес-тест за здравната система. Устояли на предизвикателствата, анализите те първо ще отговорят. В такива условия на екстремно натоварване се подчертават както слабости, така и силни страни на болничната система от всяка една гледна точка. И като сгради, и като оборудване, и като кадри, и като квалификация. От оперативния щаб отбелязват, че навременната реакция на правителството в началото на пандемията е превърнала страната ни в едно от най-безопасните места на стария континент, а българското Черноморие в апетитна хапка за чуждестранния турист. България и нашето Черноморие ще са едно от най-безопасните места в Европа. Ние ще се възползваме от това, но нека никога не забравяме, че мерките, които са до момента спазвани, трябва да продължим да спазваме и то не под натиска и не под контрола на някого, а като осъзнат начин на живот. В световен мащаб заболеваемостта остава висока в Бразилия, Русия и Швеция. За разлика от тези страни, ситуацията на Балканите е спокойна. А броят на новозаразените продължава да намалява и сред съседните държави. Близо 7000 деца тръгнаха на детски градини и ясли в София. От днес в столицата при строги хигиенни мерки работят 197 детски заведения. Право да ги посещават имат всички мълчугани, които са здрави и се чувстват добре. Очакванията, че само 1/3 от децата ще се върнат в детските заведения в София, се оправдаха в 26-та детска градина. Пранко беше сред първите дошли и сред най-щастливите да види отново любимите си госпожи. Обранич, другата ръчичка. Там липсваше ли ти детската градина? Много. Сега бързаш, предполагам, да влезеш вътре? Ми да. И да се видиш с децата? Да. Съгласно изискванията, родителите влизаха и излизаха от различни входове в детската градина и изчакваха отвън. Повечето не бяха притеснени, а доволни, че децата вече са в градините. Тя с нощи не можа да заспи от вълнение и чакаше с нетърпение отново да се събере със своите другарчета. Спазват се всички хигиенни изисквания и съм напълно спокоен за моето дете. Нямам никакви притеснения относно това как е уредена хигиената, дистанцията. Разговорите за детската градина, за игрите с приятелите определено не спряха. Персонал в детските градини и яслите задължително работи с защитни средства, а при първото влизане трябва да се измери температурата на мълчуганите. Задължителна е дезинфекцията на детските площадки и почистването на помещенията по 4 пъти на ден. Хайде сега, започваме така хубаво, хубаво, хубаво от всички страни. Бържам, бържам. Така пръщетата. Така, и аз сега отвори една голяма уста да видим. Гърлото, браво, нослето, очичките. И сега ще измерим температурата. Както виждате, на таблата навсякъде има указания как дечицата да си мият ръчичките. Децата не трябва да бъдат повече 18 в група. Също така е направен тест на целия персонал срещу COVID-19. Всички сме с отрицателни проби. Детските заведения допускат всички мълчугани, които са здрави и се чувстват добре. Задължително осигуряването на дистанция между различните групи и между персонала. А при ясно и сухо време е препоръчително децата да прекарват повече време навън. А отнес зелена светлина за децата и юношите до 18 години да спортуват на открито и на закрито. С заповед на здравния министър Кирил Ананиев се разрешават индивидуалните и колективните спортни занимания. Те обаче не трябва да имат състезателен характер и е задължително да се провеждат без публика.
Това е поредната стъпка, с която се отпускат ограничителните мерки в условията на извънредна обстановка. Все още остават забраните за използване на детските площадки в парковете и градинките, както и такива на закрито. Театри, танцови школи и читалища отварят врати. Това стана ясно след срещата на представителите на школите и сценичните изкуства с здравния министър Кирил Ананиев и министъра на културата Боил Банов. Театрите, оперите и танцовите зали вече могат да работят и на закрито. Договорихме да работим в помещенията си, в залите си, в обектите си с един човек на 4 квадратни метра, но до 20 души в едно помещение. Това, което беше много важно да разрешим като проблем, е всъщност, че се отварят абсолютно всички зали. Читалища, културни домове, младежки центрове, физкултурни зали и салони. Военни клубове. Състезателният характер за момента все още не, но го поставихме като въпрос. Маските и ръкавиците в текста е записано, че са препоръчителни. Ръководството на всеки театър ще вземе решение от кога и как ще започне работа. Актьорите имат право да избират дали искат да работят. Тези, които откажат, няма да бъдат санкционирани. А останалите ще попълнят декларации, че са съгласни с условията на работа. Всички открити пространства, капацитета на публика да бъде до 50%, а в закритите пространства, отваряйки се сцените, които ще се отворят сега, закритите сцени, да бъде до 30% капацитет на публиката. И това е отново временна мярка. Понеделник отново предстои среща между представителите на танцовите съюзи и министъра на културата Боил Банов. Тогава ще се обсъждат финансовите мерки за евентуални компенсации на школите. Столичната полиция залови близо 40 кг чист кокаин. Наркотикът е бил открит в лек автомобил на 31-годишен мъж. Срещу него е образувано досъдебно производство за държане на наркотични вещества с цел разпространение в големи размери. Задържан е за 72 часа, като от прокуратурата настояват за постоянен арест. По цени на едро, говоря чисто оперативна информация, 1 кг от този вид наркотично вещество се търгува за около 35 000 евро. Така че ако го коментираме за разпространение на улично ниво, цената на този вид наркотик приблизително стига 10 милиона лева. Защото ако приемаме, че се примесва с други примеси 1:2.5, това ще се окаже действителната цена. Софийският районен съд отново отваря врати след повече от 2 месеца дейност в условията на извънредно положение. Правилата за работа на магистратите бяха определени от Висшия съдебен съвет. Част от заседанията по мерки за неотклонение и дела по закона за здравето ще продължат да се провеждат онлайн. А в случаите, когато магистратите влизат в съдебните зали, страните по делото ще са отделени един от друг чрез плексигласови прегради. Близо 900 служители и хиляди посетители дневно ще трябва да спазват стриктно редица противоепидемични мерки, ако искат да бъдат допуснати до Софийския районен съд. Влизането се извършва на обособени потоци, движението по коридорите и стълбищата еднопосочно, а ползването на пейките е ограничено. Носенето на ръкавици не е задължително. Никой обаче не се допуска без предпазни шлемове или маски. Единственото изключение е в съдебно заседание по разпореждане на съдята, който разглежда делото, да се свали тази маска. Хората, които са за съдебни заседания, се допускат не по-рано от 20 минути преди съдебното заседание. В другата ни сграда, която е на наказателно отделение на булевард Скобелев, липсват отваряеми прозорци. Там климатичната система ще работи по такъв начин, че да не смесва потоците на чист и на замърсен въздух. Социална дистанция ще се спазва и в съдебната зала, а в нея ще се допуска минимален брой хора, само страните по делото и съдебният състав. След края на извънредното положение, плексигласови прегради отделят съдията от защитата и обвинението, а техните банки са на 2 метра разстояние и оборудвани с дезинфектант. В двумесечния период на извънредно положение, Софийският районен съд заседава изцяло онлайн, по скайп, не само по наказателни, но и по граждански дела. Основно до момента са провеждани такива заседания във връзка с разглеждане на мерки за неотклонение и производство по закона за здравето. Първоначално имаше по-скоро технически затруднения. Много бързо успяхме да постигнем така необходимата комуникация. Когато е възможно, смятам, че следва дори да увеличаваме броя на делата, които се гледат онлайн. Тъй като от една страна адекватно на обстановката, с
цел безопасност, от друга страна това е бъдещето. Спестява и време и средства на всички. От Софийския районен съд апелираха гражданите да използват сайта на институцията за информация и справки. Подаването на документи онлайн е възможно чрез електронен подпис. Както преди, така и след извънредното положение, най-голяма опашка се образува за издаване на свидетелство за съдимост. Средно през последната година сме издавали по около 500 такива на ден. Така че много хора посещават сградата. Могат да бъдат издавани електронни свидетелства за съдимост. Това става чрез сайта на Министерството на правосъдието. Заседанията по обществено значими дела ще се излъчват и онлайн. А за да стане възможно все по-широкото използване на интернет връзка за провеждане на съдебни заседания, са необходими промени в Гражданско-процесуалния кодекс. Тежка катастрофа стана тази сутрин във Варна. Лек автомобил е блъснал жена и 6-годишно дете, след което е избягал. Майката и детето са откарани в болница, контактни са във видимо добро състояние, но с контузии. От МВР призовават свидетелите на происшествието да се обадят на телефон 112. Световната здравна организация спира временно тестовете на хидроксихлорохин като лек за COVID-19. Това съобщи на брифинг генералният директор на организацията Тедрос Гебрейесус. Причина за решението е последно проучване, според което препаратът може да причини проблеми със сърцето и да увеличи риска от смъртност. Решението за преустановяване на клиничните тестове е взето като предпазна мярка, докато бъдат проучени данните за безопасност при използването на медикамента върху пациенти с COVID-19. До сега Световната здравна организация препоръчваше да не се използва хидроксихлорохин за лечение на новия щам, а също и превантивно. Сега обаче организацията е още по-притеснена, след като в петък медицинското издание Lancet публикува изследване, в което се казва, че препаратът е неефикасен при COVID и дори вреден. Въвеждаме временна пауза на употребата на хидроксихлорохин, докато контролният съвет не прегледа всички данни за безопасност. Останалите тествания продължават. Тази забрана се отнася единствено за използването на хидроксихлорохин и хлорохин срещу COVID-19. Гебрейесус подчерта, че лекарството продължава да се счита за безопасно за пациенти с автоимунни заболявания и малария. Хидроксихлорохинът беше сочен от американския президент Доналд Тръмп като възможен лек срещу коронавирус. Лидерът дори призна, че го приема превантивно, въпреки официалната забрана за това в Съединените щати. А случаите на заразата по света вече са над 5 милиона и 300 хиляди. Световната здравна организация отново предупреди от вероятността за втора вълна на заболеваемост, ако правителствата разхлабват твърде много противоепидемичните мерки. Първа оставка в правителството на Борис Джонсън. Дъглас Рос, министър за Шотландия, се отегли от поста в знак на протест след скандал с топ-помощник на премиера. Преди ден британската преса разкри, че висшият съветник на Джонсън Доминик Къмингс е пътувал из страната с съпругата си, която е имала симптоми на коронавирус. При това те са посетили роднини. Така дясната ръка на министър-председателя е нарушил наложената национална карантина, а освен това изложил на риск здравето на близките си. Премиерът се опита да защити помощника си, но редица британски депутати го призоваха или да го уволни, или Къмингс да се отегли сам. Той обаче отказа да подаде оставка и заяви, че нито съжалява, нито ще се извини за действията си. Отново у нас сигнал за разорани пясъчни дюни на плажа в Ахтопол предизвика проверка на регионалната екоинспекция. Ивицата е част от Натура 2000 и попада в две защитени зони. Очаква се становище от инспекцията в Бургас, след което ще се преценява дали концесионерът ще бъде санкциониран. Повече от половината концесионна площ, което е близо 60 декара, са естествени пясъчни дюни. Следите от багери и разораните дюни се виждат и днес, а управителят на фирмата концесионер сам призна, че е минал с тежката техника. Наел багер, за да постави дървени скари по дюната за по-лесен достъп на хора до крайбрежието. Целта е да направим пешеходен достъп за хора в неравностойно положение и за инвалиди, за майки с колички, за да могат да стигат по-лесно до плажа. Според стопанина на плажа багерът не бил в нарушение, защото не било ясно дали това са дюни. Не бил наясно може ли да мине с тежката техника по пясъка или не може. Еми, не знам дали може. Ако са дюни, би трябвало да не може, но трябва да се замери, за да се каже дали са дюни. Екоинспектори днес замериха със специален GPS разрушения участък, за да може размерите да бъдат съпоставени с специализирана карта на дюните. Екоинспекторът на място също не уточни дали разораният пясък е част от дюни.
и да се съпоставят с специализираните карти на дюните, които са приети, и в последствие ще се прецени какво може да се предприеме към извършителя. Не мога да кажа дали са дюни или не на пръв поглед. Въпреки че ясно се виждат пясъчните естествени образования, и кметът на Ахтопол не беше сигурен в отговора си дали това са дюни. Може би частично е отнета някаква част с цел, нали, за бъдеща пътека, доколкото разбираме. Но това ще го кажат специалист. Ако проверката установи, че дейностите със строителна техника са били извършени в рамките на самия плащ или върху дюни, то концесионерът ще бъде глобен. В Казанлък започнаха събитията, посветени на празника на розата. На централния площад Севтополис беше открита изложба под името «Нашия Казанлък». В изложбата върху 15 платна са показани фотоси, запечатали живота в Казанлък през 19 и 20 век. Фотографии, пощенски картички, оригинали и сканирани, негативи и стъклени плаки. Кадрите са копия на автентични снимки и архиви, предоставени на Музея на фотографията от културни институти в Казанлък, а също и от частни колекции на казанлъчани. Също ни подбрахме 120 кадъра, от които 109 могат да бъдат увеличени и показани в това качество, защото не всички снимки, които притежаваме, но пък са уникални, става за увеличение. За албума става. Директорът на музея Стефан Папукчиев поясни, че изложбата предшества издаването на специален албум с стари фотоси от Казанлък. За тук, за кръчмите, които са били интересни, че е тук по дъгата са били кебапчийници. И тогава обаче кебапчийница се предлагал само кебапчета и кисело мляко. Бира в локалите. Там посреща бил Червен рак, в Балкан и така нататък. Тук някъде по средата е бил гробът на обесените Хаджи Димитрови четници. То се вижда на... Вижда се Царската чешма, вижда се тук тази улица Скобелевска, която тук са вървяли няколко по площада и по улицата Вади. Те за това се е казали Жабовът Сокак, защото имало и жаби. Улица Паиси, сега, когато отива към съда, се нарича Търговската улица, улица Искра. Имаме снимки запазни, които можем да възстановим целите улици. Скобелевска и Искра цялата. И даже за радост има още няколко запазени сгради. Ако погледнете една от последните сгради, горе пише 1898 година. Никой не поглежда какви орнаменти, какви красоти са имало. И сега вече с стиропора всичкото изчезва. В изложбата са експонирани и фотографии, запечатали сгради и места, които в днешен Казанлък липсват. Сред тях е и емблематичната Сулак джамия, единствената с минаре отляво и единствената сграда в града, строена от майстор Кольо Фичето. Още новини четете на сайта ни, канал3.bg. Хубав следобед от целия ни екип.